Холивуд, в Лос-Анджелес, Калифорния, щати в Калифорния, в щатите. И тук причината е, че тази вечер има един концерт на български композитор, ще звучи в Холивуд Хол. Това е Пенка Кунева. Откриваме пред залата, след броени минути ще започне концерта. И... Ето я, Пенка Кунева. Здравей, Пенка, откриваме те в Холивуд Бол преди концерта. Как се чувстваш, какво е настроението? Сидиташ ли в космоса за първи път и това е one-time event, което означава, че само веднъж ще бъде този концерт, няма да се повтори никога. Ти си композитор на част от музиката, как се чувстваш? Здравейте, приятели! Това е страхотна чест, много се радвам. Като бях малка, бях вдъхновена от Валентина Терешкова и сега тази вечер имаме жените астронавтки в Холивуд Бол. Благодаря ви за вниманието. Това е щастлив момент за мен и за всички българи в Лос-Анджелес и в Америка. Превръщаш се от космонавт в астронавтка. Астронавтка, да. Каква музика ще чуваме тази вечер? Музика за филм, филмова музика. Симфонична изпълнява се от Лос-Анджелес филхармоник, което е най-големия оркестър, престижен оркестър. Това е филхармонията на Лос-Анджелес в Холивуд Бол, където преди време една твоя приятелка, която загубихме, Катя Попова, беше... Концертмайстор на Холивуд Бол оркестра. Тя беше концертмайстор на Холивуд Бол оркестра. Да. Да забравяме това, да напомниме. Една пиеса само, тя е втората в програмата. Втората в програмата, това е твоята. Да. И е специално включена. Специално включена, да. Разбрахме, че диригента не е случайно също. Дейвид Нюман, той дирижира всички тези концерти. Дейвид Нюман, това е диригента, който е